Здравейте, приятели на поезията! Бих искал да ви поканя на представянето на новата ми стихосбирка "Из дълбините виках цял живот", отпечатана в издателство Верен, София. Събитието ще се състои на 6 декември, петък, от 17:30 часа в салона на книжарницата на Нов български университет в центъра, на улица Раковски, 191Б, като авторът Вениамин Пеев и стихосбирката ще бъдат представени от професор Калин Михайлов, лектор в Софийския университет. Стихосбирката "Из дълбините виках цял живот" включва 34 стихотворения, които са представени в 3 раздела, и поемата "Саул". Главната тема е животът на вярващия, който преминава през долината на смъртната сянка, но стига до огорян от ярки лъчи изход. Поетичните творби са философски и богословски прочит на смисъла и ценността на християнския живот и смърт. От една страна, те представляват чистосърдечните изповеди на автора, но от друга са и опит да постигнат онази картина, която е общоприета и изразява емоциите и мислите, възприятията на всеки един човек, който има вяра в себе си. Призмата, през която са разгледани мотивите на радости, на скърби, на страдания, на проблемите в нашия живот, които са лични и обществени, и физическата смърт, е библейският 23-ти псалом. Предложен е в началото на стихосбирката също така и нов превод, поетичен превод на български език, който представлява едно въведение към стихосбирката. От този Давидов псалом са почерпени, развити и актуализирани 3 основни религиозно-философски мотива. Първо, човешкият живот не е вървеж по червен килим, а пътуване в долината на драматични и много често и трагични събития, сенки. Второ, всичките препъвания, болки, които съпътстват понякога човешкия живот, на това пътуване не е пребиваване, не е оставане, а преминаване през долината на смъртната сянка. И на трето място, това преминаване води до оптимистичен и блажен изход, единствено благодарение на непомрачената вяра в добрия пастир. Именно той посреща вярващата душа в края на долината. Така замислена, стихосбирката изразява авторовата поетична интерпретация на християнската теодицея. Художничката Нина Иванова Донковска е предала по впечатляващ начин тази идея, чрез преминаването през тунела и края на изхода, който е огрян от светлина. Тази светлина изразява вечното блаженство, на което се надяват вярващите хора. Ще се радвам от сърце да приемете поканата от моя страна и от страна на целия екип, който работи по подготовката и издаването на тази стихосбирка.